И здравейте хора, аз съм Марко ВГ, в момента играем в моя сервер и искам да направя кандидатура за private сервера на DGLO. Видях, че са се обявили 4 места и ще направя кандидатура. Да, това е спауна. Да. Така, тук бикънче. И искам да кажа, че съвсем малко е правилно за Sword Edit и това е на Warp PvP Arena, Warp Jump Event и на Snake Event, но това е съвсем малко. Друго нищо не е направено по този начин. Да, това е Warp Event ми. Ето го какво представлява отгоре. Да, лампички, глупости. Следващия Warp, Warp Help. Тук. Ето какво представлява Warp Help. Да, набираме екип, искам да кажа. Евентите и... Да, това е Warp Help. Следващия Warp, Jump Event. Да, ето. О, нещо стана. Какво става? Да направя difficulty писко. Да, това е Jump Event. Тук минавате го и накрая печелите. Да, следващия Warp, PvP Arena. Мисля, че се получи добре, само че не е осветена. Да, в Nether и малко лагва. Следващия Warp, SMS. Да, тук. Ето как това е. Лампички. И да, следващия Warp, Snake Event. Само купола е направен по този начин. Всичко друго е на ръка. Да, и Villager Shop. Може да трябва да излиза. Така, честите, такива неща. Но да ме приема на сервера. Да, това беше от мен. Аз бях Марто ВГ и до видене.